Здравейте, ягодки! В момента сме на гара Перник разпределителна. В момента ще видите парния локомотив как прави маневра. Да, ние сме с парния локомотив. Това е гара Перник разпределителна. И съм с този влак. Пътувам. Ето, вижте. Ако не вярвате. На парния локомотив. Идва влак по тази линия, пазете се. Ето го. Аз все пак да си предупредя хората, за да няма сгазени. Вибрация по линията. Ето го на тази. Сега ще го снимам как ще го закачат. Ето на този влак. Ето го. Това е конския вагон отвътре. Ето това е конския вагон. Като цяло. Ето по тази линия дойдохме. Значи влака мина през Вуяк. През тази линия, през Храбърско. Навръщане мисля, че през Владая ще мине. И... Да, това е конския вагон. Влакът целият е с конски вагон. Ни, като състав. И да, това е парния локомотив, с който пътувам до Радмир и обратно. Ето сега се връща този локомотив, за да го качат, да закачат на този влак на композицията. Не ето тази композиция, нали? С която сме. Само че трябва да се пазиме от линиите. И така, отгоре снимам яки. Дано ме чувате. Да, смятам. Ох, тук никой не се пази от влака. Ще ги сгази, ама те не се пазят. Локомотив номер 01.23. Готово. Между другото, този локомотив е участвал, този локомотив парен е участвал в филма Гунди, ако го знаете. И да, закачих го, сега се пазва, защото този пушък да го поглъщам малко, нали, така. Не е много полезно. И това е гара разпределителна. Ето, София Радомир. Колко са лъснати табелките. Това е вагон 4. Аз сега съм на вагон 1. Навръщане съм във вагон 4. И влака на идване е 60... Атракционен влак номер 6583. Навръщане е атракционен влак номер 5582. И между другото се радвам, че сме с конски вагони, за да не се отварят прозорците много. Защото като се отварят, пушъка влиза вътре в вагоните и после миналия път се чувствах направо смазан. Толкова ми беше зле, че постопли се времето малко, между другото. Иначе като тренирах сутринта, го даваше 1 градус, че ето това е състава, композицията. И като тръгнем, ще ви снимам. Ето го единия конски вагон тук. И... Ето го. И другия конски вагон, който е тук. Ето и туалетната, като по чудо. А, има някой явно. А, не, никой няма. Аз просто не мога да се отворя. Добре, се тая. Одеве видях, че има туалетна хартия, като по чудо. А БДЖ много не слага туалетни хартии в туалетните им. Но след малко тръгваме. Спирам го на пауза малко, за да не стане скучно. Гара разпределително.
Значи целият вагон е почти празен, а това е моето място, е тук. Място 72, което ето тук, на това огромно диванче. В типично за конските вагони. Обаче сега ще седна тук, за да се возя напред. Защото никой не седи тук. Съм само тук, тук и тук. Има хора и тук аз, нали? Но за да не се бутам на това канапе до този човек, ще седна тук, за да ми е празно тук. Ако схващате цялата логика, която ви обяснявам, сега спирам малко на пауза. Ето, разтворих си билетите. Ето ми това. И отзад двете ми запазени места са това. Това е за навършване, това е за сега и това ми е като цял билета. Тук беше локомотив номер 55 нещо си. Абе, лимузина ли му викаха? Как му викаха? Майче лимузина? А, не. О, Людмила е това, да. Лимузината беше на Централна гара, ма не е вредния локомотив. Оп, това е локомотив Людмила там. И така. Ето идва товарен влак. Ето това мисля, че е локомотив лимузината. Да, ето 55. Ето. Между другото, искам да ви направя един урок по отваряне на прозорец на конски вагон. Защото принципно много трудно. Не се разбират много. Готово. Имаме отворен прозорец. Тези вагони по принцип се движат по линията там Трявна, Горна Ряховица, Стара Загора. И така. Сега като по чудо са го сложили на атракциона на Перник, нали? Сега ще го затворим. Готово, затворихме го. И ще си като тръгваме. Ето ги пак тези локомотиви. Между другото, тук има много товарни влакове, винаги ето един сега товарен, който е празен обаче. Ето го и града и там. Това е Перник. Между другото, в скоро време ще има и рум тур на Перник. Не много скоро, но все някога ще има рум тури на Перник, да знаете. Ето ми и мен, и вагона зад мен. Здравейте! Между другото, понеже скоро бях, не скоро, но бях видял, че имам последователи от чужбина. Ще кажа на английски. We are train with steam локомотив. Пристига пътническия влак от София за Благоевград, номер 10-50-113, който тръгва в 10:20 Централна гара. И така като цяло. А на Радомир има връзка за Кюстендил. Добре, ще заминаваме сега. Ето, свирна парния локомотив. Ето, тръгнахме. О, гара Перник разпределителна. Следващата ни гара е Перник, централната гара. И отиваме на гара Радомир. 15:35 тръгваме наобратно. Гара Перник разпределителна. Че хора идват. Няма защо. Така.
Тук е на Стрелките много клатушка. Ето натам е, оттам дойдохме сега, натам е към Вуяк линията, е по този мост натам. Ние тръгнахме към Радомир, линията за Благоевград, за Гърция. И сега пътуваме с парния локомотив. Дайте палец нагоре, се намират за канала. Чао!